думите на родителите ми, съм бил много спокойно дете. Никакви проблеми за нищо. Майка се казваше, като го оставиш някъде, то си рисува и просто няма никакви грижи. Още от малък много обичах да рисувам, много обичах да свиря. На 5 години за пръв път видях по телевизията, прибава ми в къщата на един много стар телевизор, видях един човек как свирише на гайда. Много, много исках и аз да науча да свиря на гайда. И дядо ми тогава обеща да ми купи гайда и да се научи, нали, да свира, да тръгна на уроци. Но той, за съжаление, вече не е между живите. Купиха ми гайда на 5 години. Започнах в Харманли да свиря, да ходя на уроци. Започнаха с уроци. На 6 години беше първия ми концерт пред публика с гайдата. Бях научил някои така по-леснички неща, но той е на дете на 6 години. Нормално е да е нещо по-елементарно. След това, малко по малко, започнаха други концерти, други изяви, фестивали различни и така продължих с гайдата. По-късно започнах и да рисувам. То, откъде е дошло рисуването, не мога да кажа, но започнах да пририсувам разни неща. Обичах много животни да рисувам. Орли, птици, индианци. Така беше тогава. И гледах да съчетавам и двете неща, и музиката, и картините. В смисъл, тогава си бяха много детски рисунки, общо взето, но всичко си има начало. Така тръгнах. Фамилия има дядовци и баби от прадядовците и прабабите, които са пеели, са свирили народни инструменти. Един от големите български народни певци, Груйчо Дочев, той е Вуйчо на майка ми. Това е, може би, връзката ни с музиката, роднинската връзка. Имало и други баби и дядовци, които са пеели, но тях не си ги спомням. Просто дори и на снимки не съм. След като започнах да уча гайда в Харманли, по стечение на обстоятелствата, учителят ми се наложи да замине за чужбина. Тогава трябваше да потърсим друг учител, който да продължа с него обучението си. Дойдохме в Пловдив и учителка ми стана първата жена гайдарка Мария Стоянова. Още от първите уроци при Мария Стоянова сестра ми беше впечатлена от гайдата, че жена свири на гайда. Купиха и гайда и на нея и започна и тя уроците при госпожа Мария Стоянова. Завърших средното си образование в училище Любен Каравелов в град Пловдив. Беше доста трудно, мога да кажа, защото гайдата е един нелек инструмент. Там се научих да свиря и на пиано. Имахме задължителен инструмент като втори инструмент, пиано, солфеж, хармония се учеше, всичко. Имаше много концерти, фестивали, участия из България, които ходихме с ансамбъла от училището.
изцяло народен оркестър с народни инструменти, се свирише само народна музика. След като завърших средното си образование, ме приеха в музикалната академия в град Пловдив. Със специалност педагогика, пак с гайда. Там научих доста неща за хармонията, полифонията, композицията, оркестрация, дирижиране. Беше доста интересно като специалности, защото не бях се сблъскал с чак толкова нови неща в средното си образование. Всичко беше много интересно и трудно, но всичко мина добре и успях да завърша с висок успех. По време на висшето образование с сестра ми направихме видеоклипове, започнахме да ходим по участия, да свирим. Направихме доста авторска музика и в същото време аз се запалих и по филмовата музика, музика за игри, за реклами, саунд дизайн. И там е просто уникално. Много е... Голямо е предизвикателството, много е интересно, всяко едно нещо, вече симфоничния оркестър, много по-сложна, красива музика, всичко е на много по-високо ниво, като оркестрация, като композиция, хармония. Още като малки започнахме да ходим по конкурси из цяла България, в Копривщица, в Варна, в София, в много градове, където се правиха конкурси за българска народна музика. Там свирихме с гайдите, сестра ми пееше и с гайдата и пеене. И доста награди сме имали. Доста първи места, и втори, и трети, но то не може винаги човек да е първи. Докато учихме с сестра ми висшето си образование, направихме доста авторска музика, направихме инструментални парчета, направихме самостоятелни клипове, свирихме в доста известни оркестри в България. Сега вече работим само предимно двамата. Палих се много по филмовата музика, музика за видеоигри, саунд дизайн. Започнах да търся връзки и хора, които се занимават с филми, с филмова музика. Свързах се с един продуцент от Индия. С него завърших първия си филм. Цяло лято филмът се въртя по филмовите фестивали по целия свят. Много страни, около 30-35 филмови фестивала по целия свят. Беше много интересно, това беше просто предизвикателство, което адреналина просто не мога да се опише. Това е една от мечтите ми. Да, още като малък много исках да участвам в някой филм и да чувах тия хора, нали, как са стигнали до там, как са го направили това нещо, как... И мечтите стават реалност. Това е просто факт. Човек, ако иска нещо достатъчно много, то се случва. Няма начин да няма начин. Сега работя по музиката за една видеоигра. War Cabinet се казва. Много динамична игра, екшън, трилър, военна стратегия, много жанрове събрани в едно нещо. Много динамична, много различна музика трябва да се направи за отделните мисии, сцени. Саунд дизайна също е мое дело. Всякакви шумове, изстрели, бомби, ракети, танкове и
автомати, пистолети, всичко. Се наложи аз да правя саунда към играта и много се радвам за това нещо. Това също беше голямо предизвикателство, защото никога не се бях занимавал до сега с тези неща, но се справих, така да се каже. Очаква се скоро да излезе играта. Очаквам един нов проект за игрален филм, пак от Индия, но все още е малко рано, защото работят по сценария, все още по избора на актьорите. С музика и изкуство се занимавам откакто се помня, общо взето. Значи аз първо се научих да пиша ноти, после се научих да пиша букви. От 5 годишен свиря на гайда, от 7 на пиано. По-късно започнах солфеж. Но картините, те просто дойдоха от само себе си. Като имах време и си рисувах. И вече това нещо се превърна и във втора професия. Двете неща се съчетават доста трудно, защото и двете искат страшно много време, усилия, постоянство. Не става просто за един ден. Не може една картина да се нежи да нарисуваш. Мона Лиза се е рисували 4 години. Просто всяко нещо си иска неговото. Занимавам се с копия, репродукции на известни картини на различни художници. На Рубенс, на Ван Гог, на Помпео Батони, Шишкин, Айвазовски, Васил Суриков. Рисувал съм Болярката Морозова. Защо се занимавам с репродукциите? Аз просто харесвам такъв стил картини, харесвам класиката в картините. Харесвам това, че мога да се доближа до оригинала до голяма степен и най-вече харесвам, че мога да имам която си поискам картина. То рисувам, много обичам да слушам музика от различни филми на различни композитори. Ханс Цимер, Хауърд Шор, Джеймс Хонър. Просто уникални композитори, уникална музика. Те просто по някакъв начин ми помага музиката да нарисувам картината. Аз не мисля докато рисувам, аз просто си слушам музика и тя картината става. В момента работя върху една картина на Помпео Батони. Сватбата на Купидон и Психея. Любовта на древногръцките богове. Рисувам я на платно с маслени бои, почти едно към едно формат като оригинала, но при копията, репродукциите винаги трябва да са с различни размери от оригинала, защото... Значи за направата на една такава картина отнема между 3, 4, 5 месеца различно. Зависи каква е картината, колко фигури има, каква е трудността.
С сестра ми работим заедно още от ученици. Тя пее, аз свиря, правим авторска музика, записваме песни, клипове и ходим по ежедневните участия. С брат ми може да се каже, че работим цял живот заедно, откакто се помним, но професионално, след като завършихме музикалната академия. Не ме питай, стара мале, защо болна лежам? Защо вече 3 години? Защо болна лежа, мале, вече 3 години? За интересна случка, първото нещо, което се сещаме, е един концерт в село в нашата област, общински, на който двамата имахме изпълнение, аз като певица и той като своеобразен оркестър с мен, само с гайдата. Точно в средата на песента бърка отсвира, нещо се ядосва, тропа с крак и излиза зад кулисите и аз естествено бях абсолютно пред свършен факт на сцената. Хората ме гледат, запазих самообладание, все пак и си изпях песента без оркестър, абсолютно акапелно, но му бях страшно много ядосана. Сега, разбира се, с усмивка се сещам за този момент. Преди време имахме един концерт в Израел с оркестър Канарите. Там ходихме на Божи гроб в Ерусалим, в Назарет, кръстихме се отново в река Йордан. Там концерта беше изцяло за българите в Израел. Всички бяха толкова радостни, че чуват своя българска музика на тази чужда земя. Просто имаше хора с сълзи на очите и такава радост, то не може да се опише. Просто трябва да си там, трябва да усетиш това. Как виждам себе си в бъдещето? Ами, като един композитор, който пише музика за филми и за игри. Художник, който рисува репродукции на картини. Едно бароково студио. Моето послание към зрителите е: вярвайте в мечтите си. Всичко, което силно искате, то става реалност.